Вярвам в онова, което съм видяла с очите си, особено с затворени очи, в шепота на скритите ми рани, прозаично наричан житейски опит, в интуицията, която не признава външност, думи и общоприетости, а само есенното преброяване на хубавото и лошото. Знам, че ми е поверена една ефирна живинка, безплътна и неотлъчно моя като сянката ми, но топла и светла. Тя е топлото и светлото в мен, мъничка, а необятна, крехка, а жилава. Знам, че й харесва да я наричам душа. Тези думи съждения на сеновградчанката Мия Сердарева от финалния разказ на първата и прозаична книга «Светлоглед», пропити с поетика, емоция, мелодика и искреност, достигат безспорно до душата на читателя, докосват струните на сърцето му, правят го съпричастен на прочетеното. Размислите на Мия в сборника с разкази и импресии «Светлоглед» са мисли на мъдрец, който насочва светлината от себе си, осветява и най-мрачното в нашата човешка природа и тъмното започва да светлее. Получава се светлоглед. Така определя стореното от авторката доктор Никола Тодоров. Доктор Тодоров, вие сте човекът, който тази вечер ще представи Мия и нейната книга «Светлоглед». Как се решихте на това нещо и какво почувствахте, когато отворихте книгата? За мен днес е един празник, защото да се появи хубава книга на белия свят, то е едно малко чудо. Така се увеличава духовността. И ми беше много приятно, много красиво. Е въпрос на чест за мен да представя тая млада писателка, защото според мен книгата е много смислена, много човешка, много дълбока, много топла. Въобще светла книга. Каквото е името й. Каквото е името й. В нея са вложени много неща, написано по един много хубав младежки, хем дълбок смисъл. Много дълбок. И аз това ще го кажа, като го представям. Нека да спесте нещо. Вие сте също човек-творец и кое е онова нещо според вас като творец, което отличава Мия от тези творци, които по-настоящем представят книги, създават книги? Може би поради това, че думите се износиха много, ги употребихме ние творците. Част от съвременните писатели и поети започват да търсят някакви словосъчетания, някаква скукливост на действието, за да ни грабнат вниманието. Чак ти се завива свят, докато намислиш смисъла, докато намериш смисъла. При Мия всичко е много естествено. Тя може би не съзнава колко интересно пише, без да се напъва да търси някакви ефекти. Това е удивително за нея, че не се е подала на тази, според мен, мода, която е малко фалшиво бодра, така, да се намери, да се стигне на всяка цена до читатели, независимо с компромиса, художествения компромис. При нея няма художествен компромис и за един млад творец това е удивително. Да пожелаем успех на премиерата и всички да се наслаждаваме на това, което е написано от този млад, естествен и светъл човек. На добър път на книгата. Сборникът с разкази и импресии на сеновградската писателка Мия Сердарева събра множество почитатели на родната литература, приятели и близки на Мия в фоайето на Народно читалище Родолюбие 1873. Мия, раждането на всяка една литературна творба съдържа два момента. На първо място авторът е провокиран от нещо, за да създаде тази творба, и от друга страна, пишейки, той иска чрез творбата си да каже нещо, да съобщи нещо на читателя. Как се случиха нещата при вас и какво е вашето послание към читателя с най-новата ви книга «Светоглед»? Едно малко уточнение. Повечето хора правят тази грешка. Светлоглед. Да, много е важно. Светлото е важно в случая. Как ми хрумна? Всъщност тази книга
се случи много добре, много хубаво, в много важен момент, който пожелавам на всеки. Това беше момент на някакво прозрение, в което усетих, че всичко до сега ми се е случило, точно за да натрупам опит да напиша тая книга. Книгата разказва за нещата, които съм научила за живота, за това, кое е важното в живота. И е написана, за да го споделя с колкото може повече хора. Това е. Вие много добре боравите, сякаш си играете с думите. Как става това нещо? С хиляди редакции. Аз много бавно мисля, защото слиза много дълбоко, когато пиша, което не ми се получава, когато говоря. Очевидно. При творците е така обикновено. Много редактирам, трудно е да стигнеш толкова дълбоко, че да избягаш от чуждите думи, които сме трупали цял живот всички. Кое е по-лесно? Стихоплетстването или прозата? При вас? Понякога предпочитам да напиша стихотворение, защото зависи от емоцията. Ако е по-силна и ако искам да го кажа много бързо, а нямам време да напиша цял разказ, предпочитам да е стихотворение. И двете са ми удобни за различни състояния. Какво получавате като вътрешно усещане, като вътрешно изживяване, след като вече сте приключили с това, което ви е бил първоначалният замисъл? Удовлетворение всеки път, когато някой, който е прочел книгата, ми каже, че го е докоснала. Знаете ли защо най-вече? Повечето хора реагират така, по един и същи начин, буквално с едни и същи думи. Ти говориш от името на моята душа. Това нещо съм го чувала от няколко човека. Това е много красиво изречение, не е ежедневно изречение. И всеки път, когато го чуя, аз се радвам на това, че се потвърждава тезата ми, че хората ужасно много си приличаме. Хората сме толкова еднакви отвътре, в същността си. Продължавайте да творите, продължавайте да говорите, сякаш от името, чрез душата на другия, за да доставите наистина удоволствие, наслада, просветление на ума и на душата на тези, които ще отгърнат страници на вашите книги. Успех на премиерата на книгата "Светлоглед" тази вечер. Благодаря ви. Чрез мултимедия Мия Сердарева благодари на всички онези, благодарение на които книжната й творба е станала факт. На семейството си, на приятели, на близки и на сътрудници. Книгата "Светлоглед" и Мия Сердарева бяха представени от доктор Никола Тодоров. Като затвори последната страница, човек остава изненадан. Много зряло слово по смисъл и прозрение, а езикът и младежки, игрив, закачлив, на места ироничен, без да стига до циничен сарказъм, а себеиронията предизвиква умиление. Мисли на мъдрец, темпераментът младежки. Читателят не може да познае възрастта на авторката. Спомням си, когато с Иван Желязков за първи път Мария Сердарева участва за поредицата "Капки" в един конкурс и някой беше сложил там на прага една книжка и ние прочетахме. Останахме безкрайно изненадани колко е даровито написано и колко мъдро, и не знаехме каква е възрастта на авторката. Тук изпаднах в същата ситуация. Много неща очудват. По класическите правила това не са разкази. Авторката казва, че са разкази и импресии. Аз мисля, че това са експресии, дълбоки преживявания и разсъждения, насочени навън, експресиране към нас, читателите. Родеят се с част от опитите на Фонтен, но без неговия трезвен прагматизъм. Поетиката в прозата подсказва критата поетеса, но така стилът е много по-емоционален, багрен и звънък. Темите й са големите неща в живота.
Присъстващите на литературното събитие бяха запознати отчасти със съдържанието на книгата посредством откъси, интересно поднесени от приятелите на авторката Мая, Даниела и Пламен. Ето в какво вярвам отвъд съмнение. Иначе казано, знам. Знам, че ми е поверена една ефирна живинка. Безплътна и надлъчно моя, като сянката ми, но топла и светла. Тя е топлото и светлото в мен. Мъничка, а набягна. Крехка, а жилава. Знам, че й харесва да наричам душа. Усещам как набъбва от гордост, когато съм щедра, и от щастие, когато съм благодарна. Смехът я пречиства, сълзите също. Прегръщам ли, превръща се в море от умиление. Надига се в гърдите ми, разлива се по ръцете ми и плиска целувки по кейовете на избушения в мен пристан. Обичам ли, разпъва се и избоява и замирисва на вечност. Тя ме прави човек в добрия смисъл на думата. Прави ме част от човечеството в най-чистия му вид. Такова, каквото е по призвание, огромна пишна градинка от живинки, създадени да цъфтят една от друга в сезони на взаимност или да вехнат самота. Знам, че душицата ми обожава, когато спра да тичам, оплютя времето в мен, омълча времето в мен, затворя очите и се вгледам току за тънката ми граница и разкъсам с пълнек паяжените на егото, пластовете маловажности, коричките кап, с които светът ме е замерял. И най-сетне открехна прозорчето към родното й място. Невъзможно красиво. Безбрежие от приглушен лазур. Очите ми отихват от олени. Гърдите ми надишват простор. Душата ми е в покой. У дома. Там тревогите стават личини. Копнежите докосват сбъдването си. Щастието е фундаментално свойство на живота, а човещината осмисля всичко. Там ме срещат плагите, като минувка погледи на татко, тяло и другите, оттърсени от плът любими хора. От тях знам, че душите не умират. Това там е място и време, всъщност безвремие, начало и край, след и безкрайност, първопричина и цел, и равновесие, и смисъл. Смисълът. Знам, че му харесва да го наричам Господ. Освен много добра моя приятелка, аз съм фен. И в момента това, което искам да ви прочета, е от гледната точка на един читател като вас. Предполагам, повечето от вас са чели. Тези, които не са, надявам се, след това ще им се прииска страшно много да я прочитат. Затова написах какво е нейният светоглед за мен, като се постарах от всеки един разказ и импресия да отделя по някои изречения, които да сдобя като пъзел в това, което ще ви прочета. Моят светоглед за мен е си. В днешно време е трудно да се намерят думи с зародиш на призвание. За себе си аз открих много такива тук. Едни такива светогледнати и дори през сълзи. За себе си полуиронично разбрах, че ако животът има поне малко чувство за справедливост, би трябвало да прави хубавите хора щастливи. Но понеже на живота рядко може да се разчита, за любимите хора трябва да се погрижим лично. За себе си установих, че режим надежда е най-добрият. И да се старая да не позволя кривите огледала на предразсъдъците да ми пречат да виждам другите такива, каквито са. Жадни за обич, търсещи щастие създания, точно като мен и като вас предполагам. За себе си припомних си, че оптимизма е жизнено необходим, че винаги ще намирам за какво да се хвана, дори и на дъното. За себе си ще притихвам често, за да усетя най-великата форма на обич. Усещате ли я? Пърха и боголази някъде в стомаха, точно там, където излитат пеперудите на най-трепетните ни вълнения. Нямаме търпение да я открием, да я
я отключим, тя ни прави цели. Най-хубавото в тоталната любов е, че осмисля два живота едновременно. Първо този на обичащия. За себе си започнах да търся красота и в най-обикновените неща. Сегато стана много важно, защото в минало време е носталгия, в бъдеще време надежда, но щастието съществува единствено в сегашно време. И друго, важно е сами да си избираме стила на придвижване и да спрем да отлагаме живеене. Има някои въпроси, на които с лекота отговаряхме, когато бяхме малки, ако си спомняте ли си иконите, които така много обичахме и си разменяхме едни на други. Какъв искаш да бъдеш, коя е любимата ти песен, книга, музика, мисъл, какво обичаш да правиш през свободното си време. И като малки, като че ли всичките ние знаехме отговорите на тия неща, но с години не се сещаме да питаме другите и себе си за какво мечтаеш напоследък, човече. За себе си искам да съм всичко друго, но не и безразлична. Предпочитам да бъда твърде шумна, свръхемоционална, инфантилна или малко луда, но не и безразлична. За себе си моята йога ще бъде: дишвам и проглеждам, издишвам и проглеждам, обичам и проглеждам. Докато не избухне в недрата ми първична емоция, докато не разкъса гъстата слабости. Защото понякога си въобразяваме, че животът ни е сносен, дори не подозираме, че сънуваме сън, слепи очите ни, крилцата ни, душите ни. Сънуваме опашколени в стадии какавида. По-пъка работа с човешките метаморфози. Всичко живо в природата се стреми да излезе от обвивката си. Само хората доброволно се пъхат в пашкули от условности и смятаме това за признак на съзряване. За себе си да не забравям, че слънцето грее винаги отвъд сивото и че никога не ще ме напусне. Стои си на поста златното, грижи се и за теб, дори когато не го виждаш, и търпеливо дебне пролука, за да те сгрее, стопни и усмихне. Живота е същото. Нали е той променлив като време? Номерът е да не смъкваш небето си до надвисналото сиво. Да пускаш погледа ти да лети нагоре с птиците или напред с упованието. И винаги да помниш, че отвъд неволите е светло и красиво. Просто е да светлогледнем. Тук това нещо, което сега ще изподеля с вас, го написах веднага след като прочетох Светлогледа Мия, публикувах ги във Фейсбук. Някои, не знам ли между вас, някои хора не бяха много, го прочетоха. И сега, понеже той е на същия принцип на мозайката, на пъзела, някои от текстовете се повтарят, но пак ще го прочета, защото те могат да се повтарят непрекъснато на Мия Севдарева текстове. Мия Севдарева не просто пише добре. Тя създава необходимата словесност, която очовечава и осмисля битието. И следващите откъсчета са за мен доказателства за това ми твърдение. Това са вече нейни цитати. Т.е. цитати от нея. Струва ми се противоестествено да разобичаш някого. Обаче, ако светлинката му угасне, или пък твоята, като нищо може да забравиш, защо се го обича. Колкото повече търсеше хубавото, толкова по-често го намираше. Имаше чувството, че проглежда. Сякаш отмиваше пластове мръсотия от лицето на света, а отдолу взираше красота, която човек не би забелязал с невъодушевено око. Една от нейните думи. Това го чухте вече, но пак ще го кажа. В минало време носталгия, в бъдеще време надежда, щастието съществува единствено сегашно.
От кога не съм сядала така, без да бързам? От кога не съм си давала време да изпитам радост от разпиляна край мен красота? Да я поддържа в устата си тая радост, сякаш е вино, да извлека скритите и аромати, да запечатам спомена за възторженото ми непце и накрая да я глътна жадно, да се влее в кръвта ми и да ме съживи от пътя. Не си сигурен кои са ти приоритетите. Лесно. Запитай се как би прекарал следващите няколко години, ако са ти последни. Апокалипсис нямаше. На 22-и светът си беше същия. Хората бързо се върнаха към любимите пороци на съвремието. Да разхищават време и да пестят обич. Малцина правеха обратно. Тези, които се замислиха, що е то пълноценен живот. Промяната започна от тях. Онази вечер не успях да кажа на сестра ми най-важно, че е хубаво честичко да си припомня изтъпканите въпроси, които непременно пишехме по лексиконите. Какъв искаш да бъдеш? Коя е любимата ти песен, книга, място, мисъл? Какво обичаш да правиш през свободното време? Като деца ги знаехме тия неща. Сега сме толкова заети да смиламе ненужна информация, да се борим с ежедневни проблеми и да надбягваме времето, че с години не се сещаме да питаме, ако не друг, поне себе си, за какво си мечтаеш напоследък, човече. Предпочитам да съм твърде шумна, свръхемоционална, инфантилна или малко луда, но не и безразлична. Безразличният човек е окаян дух, изгубил смисъла на съществуването си. Пуст вигвам, пресъкнала река, дим без вода. Кап чуците бързо се превръщат в теч чуци. Живота е същото. Нали и той е променлив като времето. Номерът е да не смъкваш небето си до надвисналото сиво. Да пустиш погледа ти да лети нагоре в птиците и да напред с упованието и винаги да помниш, че отвъд небосите е светло и красиво. Опака работа за човешките метаморфози, всичко живо природата се стреми да излезе от клетката си. Първите разсъпват цветове, тъпките разсъпват цветове, яйцата се излюпват, какавидите се превръщат в пеперуди, само хората доброволно се пъхат в башкули от условности и смятат това за признак на съзряване. В унисон с прочетеното прозвуча и любимата на Мия музика в изпълнение на уникалния китарист Естас Тоне.
талантливата авторка получи заслужено много поздравления и много цветя. От името на читалище Родолюбие те поздравявам и много ти благодаря, че избра нашето читалище за това литературно събитие. И казвам събитие не просто като дума, някаква си там създадено във Фейсбук или така, а наистина събитие за града. Много ти благодаря и като от своя име искам да ти благодаря, че си толкова талантлива, че си невероятен човек и че си моя приятел.